Те. Не се смей, че ги разсейваш, за да може да ги видим как се борят. В момента им правя клипче. Малки пъти. Айде, борете. Папа тук. Малката Сладорана иска при тебе да дойде, видиш си, тати? Тя сигурно не знае, че аз съм момиче. То се личи в косата. Деда ръмжеха да лаха. Това път там само момичето реве. Отревена си легна. Айде бе, играй, играй, играй. Айде, играйте. Тете, аз мога да чета, мога да ти прочета една книжка. Тете, така мога клекнала да те заболи корема.